пас на Иван Бандаловски в предни позиции. Да коща, добре финтира. Е, сега... в първенството. Представете си само, ако тези 6 точки спечелени срещу Левски и Литекс тук на този стадион отсъстваха. Успява да пресече подаването. Топката стига до Филипе да коща. Това е интересен момент. Хубаво подаване към Здравко Лазаров. Тези мои обобщения на тема представяне на домакините. Защитниците и това значително улеснява при организирането на играта креативните футболисти в състава на ЦСКА. Филипе да коща, успя да отнеме топката, да я задържи в притежание на своя отбор. Засада на стойностите, най-малкото защото Локомотив не можеше да се противопоставя равностойно от 2002 година на тима от Борисовата градина. Ако не се лъжа от тогава датира последния успех на железничарите си. До този хубав пас, да видим дали той няма да донесе до промяна на резултата. Рикошет и корнер. Хубава атака на Филипе да коща. Добре, видяхте как от една наглед безобидна ситуация и добре построена. По-задни позиции, за да успее да продължи атаката на своя отбор. Да коща. Може би ви прави впечатление промяната в позицията, на която играе Тодор Янчев. Отляво ще е Здравко Лазаров, а в центъра Манчев, гръцкия Лариса. Юноша на Бенфика. Удар директно във вратата на Да коща. Спасява там Филипе Да коща. С левия крак. След това Машадо с глава прехвърли вратата. Успели португалеца да стигне ли пръв ще стори това Манолев. Да коща, хитро изигра ситуацията. Морос има възможност да шутира, прави го града. Добавка един. При добавката Манчев бебе съдя. Той на мач между ЦСКА и Литекс. ЦСКА не е успявал да спечели. 4 мача ръководил той в А-група, 2 победи за Литекс, 2 равни мача, 1 мач за Купата на България през далечната 2001 година, завърши 3-0 за отбор от Ловеч. Много подценяване на ситуацията от страна на Барт. Евгений Йорданов не можа да се възползва по най-добрия начин. Да коща. Опит да бъде намерен Том, излезе добре Машадо, пресече паса. Да коща. Бала е с топта, минава през центъра, опита се да намери Том. Да коща играе добре и... Успя да върне на Машадо. Много техничен е Да коща, много добре пази топката. Маркиниус добре предостави на Да коща. То вижте колко техничен е Да коща. Продоля трима, малко с комуникацията с Манчев не се получи. Но ето вижте как си върне. Армейците продължават да владеят. Манчев, Да коща. Ето отново почвата играта бъде спряна. Тодор Янчев не сполучи с това изчистване. Но все пак поредната добра изява на Да коща остави топката притежание на ЦСКА. Машадо именно към него отправи топката. Да коща и Тодор Янчев. Чудесно. И до тук. Да коща. Имах съмнение.
заради асистенцията си при първия гол на Манчев, а и